Здравейте, уважаеми колеги! Добре дошли, скъпи гости! От името на Фондация за достъп до права ФАР и екипа лектори и ментори от обучителната ни програма по бежанско и миграционно право ви приветствам с добре дошли на днешния вебинар, посветен на непридружените деца-бежанци и ролята на техния представител. Днешната дата, 20 юни, е обявена от ООН за Международен ден на бежанеца. Този ден е посветен на силата и смелостта на хората, които са принудени да напуснат своите домове. Денят е и повод за разговор за правата на бежанците. Благодаря ви, че сме се събрали да проведем този разговор днес заедно. За нас от Фондация за достъп до права всеки ден е ден на бежанеца. Предоставяйки ежедневно правна помощ на бежанци и мигранти, ние не само придобиваме разбиране за належащите въпроси, но и използваме знанието като основа за достъп до права. Радваме се, че можем да подобряваме човешки животи с това знание и опит и го споделяме щедро чрез информационните ни материали, редовните обучителни програми, част от която е и днешният вебинар. Тази обучителна програма е по проекта ни София, столица на правото, неформална обучителна програма за развитие на млади застъпници в бежанското и миграционното право. Проектът е финансиран по програма София, град на младите и активните на Столична община. Днес е вторият вебинар от поредицата от три вебинара, с които нашите студенти отбелязват завършването си на обучителната програма в ФАР по метода изследване чрез действие. Обучението на нашите студенти започна от този випуск на 10 февруари. За теоретичната и практическата част на обучителната програма и нейната методология разказах подробно на първия вебинар, който се състоя на 15 юни. Можете да намерите неговия запис на сайта на ФАР в раздел Видеа. Затова сега направо ще се насочим към темата на днешния вебинар – ролята на представителя в процедурите за предоставяне на закрила при непридружени деца-бежанци. Темата ще бъде представена от Александра Купър, Хелен Восканян и Диляна Стоянова. Анализът на екипа вече е публикуван и достъпен на интернет страницата на ФАР в раздел Публикации. А на днешната среща младите участници ще представят най-важното от своя анализ и препоръки по темата. И разбира се, ще имаме възможност да надградим наученото чрез дискусия с вас, нашите гости. Сега бих искала да дам думата на ментора на екипа Кристина Гологанова, директор на фондация Reach Out, която ще модерира представянето на днешния доклад. Кристина Гологанова е магистър по социална политика и социална работа. Завършила е експертен курс за работа с бежанци и мигранти в Университетския институт Ортега и Гасет в Испания. Директор е на фондация Reach Out, която подпомага деца в риск. Преди това е работила в Центъра за подпомагане на хора, преживели изтезание АСЕТ, като социален работник. Координатор за България на международния проект Протект и съавтор на въпросник за ранна идентификация на хора, които са преживели травма. Кристина има повече от 15 години опит в директната работа с едни от най-уязвимите групи, търсещи закрила и бежанци, а именно жертвите на изтезание и непридружените деца. Криси, заповядай, предавам щафетата на теб. Благодаря, Валерия. Здравейте и от мен. Аз съм, както стана дума вече, ментор на този прекрасен екип от млади хора, който се зае с предизвикателството да изследва тема, свързана с непридружените деца, деца-бежанци. Ние започнахме с едно общо запознаване във връзка с непридружените деца и избрахме най-накрая ролята на представителя като акцент, върху който да се фокусираме.
Другите теми, които разгледахме, бяха свързани и с оценката на възрастта, както и с интеграцията на това. Най-накрая се спряхме върху ролята на представителя, тъй като смятаме, че той е изключително важна фигура в процеса на интеграция и заема изключително важно място за това да подпомага децата и техния най-добър интерес. Днес ще ви представим нашия доклад, разработен от, както стана вече дума, Хелена Восканян, която е магистър по международни отношения, Емилия Василева, която е студент по право, Александра Купър, която е магистър по бежанско право, и Диляна Стоянова, която е бакалавър по журналистика. За мен беше голямо предизвикателство да ръководя такъв пъстър екип и съм много щастлива от това, че младите хора се интересуват от тази тема, която според мен е изключително важна, имайки предвид, че от 2015 година насам има толкова много непридружени деца, бежанци, които преминаха през България. За съжаление, много от тях вече не се намират на територията на страната. И в този смисъл ролята на представителите е за това да подсигурят сигурност и закрила на тези деца е изключително важен. Днес ще преминем през основните въпроси, свързани с правната рамка, с съдебната практика, предизвикателствата и препоръките в тази област. Ние сме изследвали функциите на самите представители. Това, което се случи по време на този период, в който подготвяхме доклада, е, че се срещахме както с непридружени деца, бежанци, които споделиха с екипа своя опит от това да си само дете пристигнало в България, но също така и с хора, които са им помагали, били са техни представители, били са техни адвокати. Така че давам думата на екипа, за да започне с представянето на правната рамка. Здравейте, аз ще споделя екрана, където ще можете да видите нашата презентация и ще очаквам една секундичка. Така. Така. От началото. Секундичка за. И вече би трябвало да виждате презентацията ни, като темата ни беше представена. Надявам се на знак, че се чува и се вижда всичко. Да, вижда се. За ролята на представителя в процедурата за предоставяне на закрила при непридружени деца. Като... Една секунда. Така. Добре. Няма как без техническо напрежение. В нашата презентация това ни е съдържанието. Ще разгледаме първоначално правната рамка, ще минем през съдебната практика на европейско и национално ниво и ще завършим с предизвикателствата и препоръките и нашите изводи. И методологията на изследването ни беше представена от нашия ментор, така че може директно да преминем към правната рамка и давам думата на Хелен. Здравейте! Аз ще говоря за правната рамка днес, като първоначално ще говоря за международната и регионалната правна рамка и по-конкретно ще мина към националната правна рамка и последните промени в българското законодателство. Като на първо място искам да разкажа за... за това какво е непридруженото лице, непридруженото дете в българското законодателство. Съгласно допълнителните разпоредби в закона на бежището и беженците, непридружен е този малолетен или непълнолетен чужденец, който се намира на територията на Република България и не е придружен от свой родител, настолник или попечител.
като тези непридружени деца, по смисъла на Закона за закрила на детето, попадат в категорията деца в риск, тъй като те са лишени от родителски грижи и също така попадат в категорията уязвими лица, според Закона за убежището и бежанците. Децата се ползват с особени права и специална закрила в съответствие с върховенството на закона и международното право за правата на човека, включително Конвенцията за ООН за правата на детето от 1989 година. Международно ниво Комитетът на ООН по правата на детето разглежда правото на непридружените деца на специална закрила и помощ, и необходимостта от засилване на настойничество в някои от своите общи коментари. Това са общ коментар номер 6 и общ коментар номер 14. Като до момента в Европейския съюз няма единно определение за термина представител, т.е. държавите членки организират по системите за настойничество по различен начин. В резултат на това ролята, квалификацията и компетенциите на представителите се различават в отделните държави членки. Като, например, в някои държави членки използваният термин не е представител, а е, например, настойник и попечител, като ролята, нали, може да е сходна с тази на представителя, например, в България, или да се различава. Съгласно правото на Европейския съюз, правата на децата и достъпа им до правосъдие в имиграционен контекст са уредени в различни правни инструменти, като по отношение на непридружените деца тези права са допълнително разширени посредством различни вторични законодателни разпоредби. По-конкретно регламентът Дъблин задължава държавите членки да гарантират, че непридружените деца са представлявани от професионалисти с подходяща квалификация, които имат достъп до съдържанието на съответните документи в досиетата на децата. Това е уредено в член 6. И паралелни разпоредби се съдържат в други директиви, като директива 33 от 2013 за определяне на минималните стандарти относно приемането на лица, които търсят закрила, директивата за процедурите за убежище 32 от 2013, това е уредено в член 25 и директива 95 от 2011 в член 31. Стратегията на Европейския съюз за правата на детето, която е приета през 2021 година, е на важна политическа инициатива, която е предложена от Европейската комисия, като целта е по-добро насърчаване и защита на правата на децата, като ги поставя в центъра на изработването на политиката на Европейския съюз. Тази стратегия приканва държавите членки да укрепят системите за настойничество за непридружени деца и включително чрез участие в дейностите на Европейската мрежа за настойничество. Националната правна рамка сега ще премина. Тя се намира предимно в Закона за закрила на детето, Закона за убежището и бежанците, по-конкретно в член 25 и Закона за чужденците в Република България. Като в края на 2020 година бяха въведени сериозни промени в правното представителство на непридружените деца, които търсят убежище. Задължението да ги представляват беше прехвърлено от общините към Националното бюро за правна помощ. Тоест, това означава, че отговорностите за настойничество бяха преместени от местно на национално ниво. Правомощието за назначаването на представителите се пада на председателя на бюрото, като представителя трябва да притежава необходимите познания, за да осигури най-добрия интерес на детето и трябва да разполага с определени правомощия в производствата до тяхното приключване с
влязло в сила решение. Тези правомощия включват, както виждате, грижа за правните интереси на малолетни и непълнолетни чужденци, които търсят или са получили международна закрила, представителство пред всички административни органи, включително социални, здравни, образователни, и ролята на процесуален представител във всички производства пред административните и съдебните органи. Като е важно да се спомене, че представителят изпълнява задълженията си и след приключването на производството, предоставяне на закрила и, нали, съответно получаването на статут на лицето. Като тези правомощия се прекратяват по отношение на непридружените малолетни и непълнолетни, при различни обстоятелства. На първо място, нали, когато лицето навърши пълнолетие и получи събере, когато, нали, когато завърши пълнолетие, когато се събере на територията на Република България с родител, настойник или попечител, когато е получил особено представителство, и за когото е възникнало настойничество или попечителство. Като след определенето на представителя, решаващият орган незабавно трябва да информира детето, като представителят е длъжен в разумен срок да се срещне с него, да му разясни неговите права и задължения, както и същността и последиците от личното интервю, и съответно да го подготви за това интервю, за провеждането му. Също така е предвидена и възможност за присъствие на представителя по време на всяко процесуално действие и по време на провеждането на интервюто, на когото са на провеждане на интервюто, и му се предоставя възможност да задава въпроси и да излага съображения, свързани с молбата за предоставяне на закрила. Но трябва да се отбележи, че предишната правна уредба беше критикувана, нали, заради това, че в общините липсват квалифицирани кадри, които да имат опит в тази област. Най-вече заради това, че броят на назначените законни представители тогава беше недостатъчен, за да се справи с нали, огромния брой непридружени деца. А това е проблем всъщност, който продължава да е актуален, въпреки промените в законодателството. Като може да се види, че Националното бюро за правна помощ сега е определило за представители на непридружени деца от общо 27 адвокати, като 16 от тях са Софийската адвокатска колегия, 8 са от Хасковската и 3 са от Сливенската адвокатска колегия. А както виждате, в броя на молбите е страшно голям, и те не могат да се справят ефективно с всички тези непридружени деца. Броят им е нараснал през последните години много, като през 2021 година са около повече от 3000 непридружени деца, 3172. В сравнение през 2021 и 2019, през 2020 са били около 800, а през 2019 – 524. А в тази година до май, до 31 май, подалите му молби за закрила са към 1400. И това е продължава да е голям проблем. След малко ще видим защо. И ще предам думата на Диляна, моята колежка. Благодаря. И след като разгледахме така в детайли правната рамка относно непридружените деца, е време да се справим с по-голяма конкретика на съдебната практика във връзка с тези случаи, като в доклада сме засегнали два аспекта, както споменах в началото, както на европейско ниво, така и конкретно делата в България. И след направеното проучване по темата, стигнахме до извода, че Европейският съд по правата на човека и Европейският комитет по социални права продължават да наблягат на важността от назначаването на законен представител. И това проличава особено ясно в три от делата, които сме включили в нашата разработка, която можете да прочетете на сайта. Като
Особено интересно е делото Рахими срещу Гърция, за което ще спомена малко повече. Става въпрос за решение от 5 юли 2011 година. Жалбоподателя е гражданин на Афганистан, който през 2007 година напуска страната си на произход, когато едва на 15 години, т.е. е непълнолетен по нашето законодателство, за да избяга от конфликта, който продължава там. И на 19 юли 2007 година е задържан от властите на остров Лесбос, това е гръцки остров, на който е пристигнал нелегално от границата с Република Турция. Като след това е настанен в център за задържане, където престоява до 21 юли 2007 година, заради наложената заповед за депортиране, където е посочено допълнително, че е придружаван от своя братовчет. И след като бива вече освободен, жалбоподателят, говорим за непълнолетно момче, остава бездомен в рамките на няколко дена, докато местни неправителствени организации не му съдействат да се настани в хостел и да му помогнат с подаването на молба за закрила. Като оплакванията на жалбоподателя са свързани най-вече с липсата на каквато и да е подкрепа от страна на гръцките власти, въпреки неговото особено положение на непредължен непълнолетен, условията в центъра за задържане и по-специално фактът, че е бил настанен с пълнолетни лица. И тук трябва да отбележа, че това не е прецедент, не визирам само Гърция. И съдът в случая намира на първо място, че възраженията на гръцките власти за неизчерпване на вътрешноправните средства са неоснователни и е критикуван най-вече неясен начин, по който в заповедта за депортиране лицето, което по-рано споменах за братовчет, е припознато за роднина непълнолетния, който би следвал по закон да го представлява. И съдът отхвърля напълно възражението, че жалбоподателят е имал на разположение ефективни правни средства за защита срещу задържането си и обръща особено внимание на факта, че предоставената по време на задържането брошура с правата и задълженията на задържаните е била на арабски език, докато в случая майчиния език на жалбоподателят е фарси, т.е. той не успява да си преведе. Възможността задържането да се обжалва пред началника на местната полиция също е критикувана с оглед съмненията относно безпристрастността на администрацията, т.е. набедени са в пристрастност и минимални изгледи за успех на подобно нарушение. Съдът намира още едно нарушение по член 3 от Европейската конвенция за правата на човека, като счита, че условията в центъра за задържане са били такива, че са в противоречие за самото понятие за човешко достоинство. И въпреки краткият срок за задържане в рамките на 2 дена, както споменах, за Европейския съд по правата на човека самия факт на поставяне на непредружено, непълнолетно лице в условия на имиграционно задържане, без да се вземат предвид неговите индивидуални обстоятелства, както и изключително уязвимото му положение, съставляват нарушение на забраната за унизително и нехуманно отнасяне, отношение. И съдът намира нарушение на аспекта на същата разпоредба и поради бездействието на гръцките власти да осигурят последващите грижи и надзор на жалбоподателя след неговото освобождаване, като в крайна сметка съдът установява, че задържането на жалбоподателят противоречи на член 5 от конвенцията, който очертава стандартите относно лишаването от свобода и намира, че гръцките власти по никакъв начин не са взели предвид възможното приложение на по-леки алтернативи, пример, особено като се вземат предвид тежките условия в центъра за задържане и, както споменах на няколко пъти, уязвимото положение на непълнолетен. И в тази връзка установено е нарушение на правото на жалбоподателя да спори ефективно задържането си пред съд, доколко неговите права не са разяснени на език, който да разбира спокойно или да бъде назначен представител. Но важността в случая, освен делото, е тенденцията на Европейския
на европейско ниво да се преследват интересите на непридружените малолетни и непълнолетни лица, като при анализът на съдебната практика на вече българско ниво, отново открихме спазване на тази тенденция, т.е. съдът и тук показва позиция на отношение на защита на интересите на непридружените непълнолетни и малолетни лица, като в нашия доклад сме включили във връзка с констатиране на нарушение на Върховния административен съд поради липса на правна и социална помощ при провеждане на интервю на пълнолетни. И един от случаите се отнася до майка и двете деца, на които молбата им за международна закрила е отхвърлена от Държавната агенция за бежанците, без да им бъде предоставена съответната адекватна подкрепа и правна помощ през целия процес, тъй като Държавната агенция за бежанците не уведомява дирекция социално подпомагане за тяхната молба. И отказът, освен това, се основава на бежанската история на майката. Не е направена оценка за кандидатура на двамата непълнолетни. И това в решение номер 1277 по дело 8941-2019 бива отхвърлена жалбата на Държавната агенция за бежанците и е потвърдено решението на административен съд София, като това за пореден път затвърждава тази положителна тенденция да се стреми да се спазват по най-хуманен начин интересите на в случая уязвимите групи. И последно, понеже съм студент по специална журналистика, както стана ясно и се занимавам пряко с медии, смея да твърдят, че тези дела не получават необходимото популяризиране чрез средствата за масова комуникация, съдейки по свои наблюдения и анализи, като това, което се случва доста често, остава скрито за обикновения човек. И тук визирам хората, които не се занимават пряко с правни науки, бежански въпроси, социални дейности и други форми. И това може да бъде определено като предизвикателство за афиширането на добрата практика. И понеже споменах предизвикателства, както виждате по слайда, насочвам вниманието към последната, финалната част на нашия доклад и давам думата на Александра. Здравейте, благодаря, Диляна. Здравейте на всички, добро утро, благодаря ви, че сте тук. Аз съм Александра Купър и ще ви говоря за предизвикателствата, които ни открихме, както и за нашите препоръки. Попечител, изградил взаимоотношение на доверие и действащ като представител и глас на детето, може да гарантира, че на всеки етап от процеса е взет предвид най-добрия интерес на детето. Изграждането на доверителна връзка между детето и представителя обаче отнема време. Това, разбира се, зависи от самите деца. На някои деца им трябва повече време, на други по-малко. Но отделянето на индивидуално време е предизвикателство, защото на един представител се назначават в някои случаи повече от 50 деца. И следователно е непосилно за представителя да има време да изгради такова доверие с всяко едно от тях. Те просто са претоварени. Тази цялостна обстановка на недоверие, страх и несигурност, в които тези деца се намират и растат, още по-малко помага на децата да съдействат на представителя за намирането на техни лични документи или за намирането на контакти на близки на тях хора. Ние намерихме, че попечителят играе важна роля и за определянето на възрастта на детето, особено когато то няма документи. Точно заради защитата на най-добрия интерес на детето, попечителят има силата да осигури приемането на рождената дата като фактическа, което самото дете предоставя. Вместо да му се даде, например, рандомизирана такава дата, просто от властите, например, при наша среща с двама непридружени, вече пълнолетни младежи от Афганистан, ни беше разказано от тях, че в техните документи, издадени в България, датите им на раждане,
са дадени по собствена преценка от служителите и не са записани датите, посочени като рождени от самите тях. Другата практика е децата да се подлагат на рентгенография, което е методът в България, но този метод е доказано неточен и също така може да доведе до здравословни проблеми на детето. Вследствие, ако се запише рандомизирана дата, тези грешки в процеса са документално много трудни за оправяне поради бюрократната система в страната. И това носи след себе си рискови последици за детето, защото поради неправилна възрастова оценка, властите могат да пропуснат да го идентифицират като такова и да му предложат защита. Тази липса на адекватна преценка и предлагане на защита също проистича от това, че в България няма ясно определени процедурни стъпки при приема на непридружени деца, търсещи закрила, разбира се. Вследствие на това, самите те често предпочитат да не се свързват с отговорните власти и по този начин се подлагат на риск. Също така, на самите представители не е предоставена достатъчна подготовка да се запознаят детално с спецификите на бежанското право или да са обучени как да синтезират и предоставят цялата тази важна информация на детето по начин, по който да разбираем за тях. Например, в наш разговор с човек, който се занимава с този аспект на правото, ни беше споделено, че такава подготовка в действителност липсва и следователно се губи ресурс от време за намирането на отговори на важни въпроси, които биват повдигнати ежечасово. От това също следва, че на представителите не им е ясно определено какви са техните правомощия като такива. Те нямат институционална подкрепа, защото услугите по попечителство не са разписани в систематичен подход за закрила на децата и много често самите попечители имат роли на правен представител. И тук границите и дефинициите на тези правомощия съвсем се размиват. Сега към нашите препоръки вследствие на това. Усилията трябва да бъдат насочени най-вече към укрепване на попечителството, заради ключовата му роля при предоставяне на защита и достигане до решение в най-добрия интерес на детето. Трябва да се изгради ефективна система за попечителство чрез независим орган, който да контролира и следи тяхната работа, да осигурява адекватно съотношение на представител и брой деца, което в момента липсва. Също така трябва да се осигури незабавното назначаване на такъв представител или поне в максимално кратък срок, защото тези първи моменти на пристигане на детето и чакане на представител да му бъде назначен са много ценни, както за закрилата му, така и за психологическото стабилизиране на детето. И също така детето е доста уязвимо към влияние от трафиканти, например. Необходимо е да има механизъм, чрез който детето да може само да изразява свободно, например, чрез жалби, ако има някакво несъгласие между него и представителя. По този начин, разбира се, децата ще са по-гласни в търсенето на правата си и също представителите ще се търси отговорност, например, ако такива нарушения наистина бъдат установени. За тази цел, разбира се, трябва също да са ясно обяснени точно какви правомощия има представителя, да им се предоставят обучение както по бежанско и миграционно право, така и по културна сенситивност и детска психология. Ние препоръчваме също попечителството да не бъде прекратено при навършване на 18 годишна възраст, но да продължи по-дълго, макар и с по-изменени функции. Или поне да има процес на плавно излизане на детето от тази протекция на попечителя, защото дори при навършени 18 години, ако детето не е добре интегрирано, без тази подкрепа, то пак може да се окаже в уязвима ситуация. Благодаря ви. Сега бих искала да отворя подиума за въпроси, ако има такива.
Докато вие мислите за въпроси, аз да благодаря на екипа за хубавата презентация и да споделя няколко мои мисли във връзка с това. Особено във връзка с това дело, което беше представено на вашето внимание, защото тук в България, както знаем, доста често се случва така, че непридружените деца биват задържани, въпреки че в Закона за чужденците такова принудително задържане на непридружени деца е забранено. В статистиките, предоставени от дирекция миграция, виждаме, че често това се случва и това не е изключение, по-скоро е някаква практика, която е установена. И във връзка с това искам да ви кажа, че от моите срещи, а пък и от срещите на екипа с непридружени деца, които те имаха, но тъй като аз съм се срещала с много повече такива деца, трябва да ви кажа, че това е изключително травматичен момент в тяхната история. Тоест, преминаването през Бусманци или през Любимец, а има случаи на такива деца, които поради липса на добра идентификация, на идентификация на тяхната възраст, се оказало, че два пъти са преминали през Бусманци. Всъщност ние единият случай, с който те се срещнаха, беше такъв на момче, което в момента вече е пълнолетно, но което е пристигнало в България на 13 годишна възраст и което към момента на пристигането се е твърдяло тази възраст, а всъщност е било записано като 17 годишно, т.е. разликата между 13 и 17 очевидно видима. Тук не говорим за граница такава близка до, за възраст близка до границата на пълнолетие. Да, в този смисъл тези задържания са изключително травматични и нанасят изключителни вреди върху децата. Много ще се радваме наистина, ако имате въпроси, по които да обсъдим и във връзка с представителите, но ако имате и други във връзка с непридружените деца, заповядайте. Здравейте, искам да ви попитам какво имахте предвид, като казахте, че рентгенографията за определяне на възрастта е вредна за здравето? Или може би аз не разбрах правилно? Да, благодаря ви за въпроса. Имах предвид, че понеже е рентген, то е облъчване и следователно може да има последици за здравето на детето. Не се безпокойте. Това отношение не се безпокойте. Тъй като това е еднократен акт, то не се повтаря в след един или два часа. Това отношение не се безпокоите. В България медицина по-скоро помислих, че ще ми кажете, че нали, психически въздейства на детето, би го приела по някакъв начин, но като медицински акт не. Нали, помислих, че ще ми кажете, че въздейства по някакъв начин психически на детето. Аз тук ще добавя само това, че има педиатри, за съжаление не в България, но има педиатри и асоциации на педиатри, които се обявяват против такива изследвания във връзка с това, което казахте, да, и психологическата вреда, и от гледна точка на цялостната вреда, тъй като това е метод, който изобщо не дава... не дава сигурни резултати, дава сериозни отклонения и базирайки се основно и единствено на този метод, ние не можем да получим отговор за възрастта на децата. Така че, ако имате интерес, ние можем да ви предоставим такива материали във връзка с позицията на педиатри, които са и отказвали да назначават такива прегледи. Ами, по принцип, след такова изследване няма категорично да. То е на 18 години и 3 месеца. Примерно би казвам.
или пък да, той е на 17. Просто изследването наистина се прави на лица, които са около 18 години и в крайна сметка резултата е около 18 години. Така че да. От тази гледна точка наистина е изключително трудно чрез това изследване категорично да може да се каже лицето дали е пълнолетно или не, само ако примерно това лице е на 25 години, 20, тогава ми се струва, че би имало категоричен резултат от това изследване. Но ако лицето е около 18 години, резултатът не е категоричен. Да, това не е категоричен, той няма как да бъде категоричен. Отклоненията са от по няколко години, освен това развитието на тялото и на костите на децата зависят от много неща. Зависят от храна, зависят от това дали са, включително дали са работили, от това какви физически как са се развивали, така че в определени територии на света различна и костната структура и така нататък. Емилия Братанова, заповядайте. Благодаря много. Дали ме чувате? Добре. Темата е изключително интересна и важна. И аз се радвам да чуя за така съвременна оценка на въпросите, свързани с представителството на непридружените деца. В тази връзка исках да ви попитам дали бихте могли да направите някаква оценка на представителството като режим след промените в Закона за убежището и бежанците през 2020 година. По-конкретно, дали промяната в представителството от страна на служител на общинската администрация, което се прехвърли към представители от Националното бюро за правна помощ, е по-скоро положително развитие или не, и в какъв аспект, ако е положително или не. Иначе, много интересно и мога да задавам и още въпроси, но за сега ще спра. Благодаря. Аз да отговоря като ръководител на екипа по този въпрос. Аз мисля, че още няма достатъчно данни, а пък ние не сме се фокусирали чак толкова много върху този аспект от гледна точка на това, че за едно такова проучване на ефектите от тази законодателна промяна трябва повече време, трябва повече срещи с представители, с назначени представители от бюрото. Също така, според мен, трябва и повече срещи с деца, за да може да се отговори на този въпрос. Но ако трябва да мисля така отгоре, на пръв поглед, едно нещо, по което можем да мерим, дали има някаква ефективност от гледна точка на тази промяна, мисля, че големия въпрос винаги опира до това колко деца остават. Аз твърдо вярвам, че ако има хора, които са, нали, така качествени представители, хора, които се ангажират наистина с това да защитават интересите на едно непридружено дете, нали, един представител да защитава интересите на непридружено дете, това означава да влезне в една по-задълбочена връзка с него, да създаде едни доверителни отношения, които мисля, че са гаранция за това непридружените деца да се задържат на територията на България и да търсят продължение на своята интеграция и на живота си тук. Тоест, от гледна точка на опита, тези деца, тези с които ние се срещнахме, всъщност са точно такъв пример, които са попаднали на места, които не точно тези хора, които ги гледат с техни представители, но са били техни представители. В единия случай е така, в единия случай още преди промените в закона, тъй като и двете момчета са
Едното все още, въпреки че е навършил пълнолетие, а другото вече не. Но и двете момчета са били настанени в центрове за настаняване от семейен тип. И в този смисъл директора на единия център беше назначен за представител на едното момче и тя имаше ежедневната и постоянна грижа за него и в този смисъл и го представляваше. Така че не можем да дадем отговор на това дали тези промени, дали внесените промени са довели до някакво качествено изменение в ситуацията на защитата на правата на децата. Но аз все пак вярвам, че един адвокат, когато бъде назначен за представител, той в крайна сметка има повече знания и повече експертиза от гледна точка на това да представлява едно дете, познава по-добре неговите права. А пък вече съвсем друг е въпросът за това как ще създаде една качествена връзка, една качествена доверителна връзка. Тоест, в този смисъл, за мен тук проблема е в това дали тези адвокати са готови да изпълняват една роля, която е извън тази на правния представител. Защото тази роля на представител на непридружено дете излиза малко извън рамката на това да си правен представител, т.е. като адвокат, нали, да съблюдаваш само за правата. Тук трябва да бъде извършена много, много допълнителна и друга работа, която, както отбелязаха в презентацията момичетата, става въпрос за това, че има страшно много случаи на малък брой представители, които ние знаем, че не работят само това, т.е. те имат и други дела, и други казуси, с които се занимават, те не работят само по случаите на непридружените. Аз тук виждам въпрос в чата от Стесислава Чарова. Питала е кои са текстовете в нашето законодателство, които уреждат статута на представителя на малолетно или непълнолетно дете бежанец. И както споменах по време на презентацията, предимно това е закона за закрила на детето и закона за убежището и бежанците, по-конкретно член 25, където са родени правомощията и функциите на представителите. И когато на дете бежанец се назначи настойник или попечител, какво става с представителя? Това също е уредено в същия член на закона, като мисля, че в алинея 4 правомощията на представителя по отношение на непридруженото дете се прекратяват, когато е възникнало настойничество или попечителство. Също така има и още няколко коментара и въпроса. Освен рентгенографията, какви други методи има за определяне на възрастта на децата извън данни, получени от непълнолетния? Иска ли някой от вас да отговори на този въпрос? Да, аз бих могла, благодаря. Освен рентгенографията, аз знам, че в други европейски държави има просто психологически изследвания, които се правят. Мисля, че не са даже едно и две, мисля, че са редица от тях. И по този начин се определя възрастта. Това е, което на мен ми е ясно. И последният въпрос, който е към моите в чата, от Пламен Атанасов. Споменатата от вас тенденция във връзка с съдебната практика отскоро ли не е? Доклад, който проучихме, на който се оповавахме, беше изготвен през 2016 година във връзка точно с отношението на съдебната система към случаите на предложени деца бежанци. И още тогава беше отбелязана тази положителна тенденция. Актуалната информация също споделя, че продължава да се върви в тази насока, а случаите, които визирахме, бяха още от 2007 и от периода преди дори България стане член на Европейския съюз, така че не е отскоро, но продължава да се наблюдава и дори смеем да кажем с по-засилени темпове.
Благодаря за въпроса. Аз бих искала да спомена за въпроса за другите методи за определянето на възрастта. Когато разглеждахме казуса с афганистанското дете, неговата възрастта му се определи чрез документи, които той беше получил последствие от посолството на Афганистан. Така че има и такива начини, които са такива средства, чрез които може да му се потвърди възрастта, но това става, има пак големи пречки, защото, например, в този случай имаше, тъй като в Афганистан документите, например, са написани на ръка, в нашия казус, който разглеждахме, имаше поправки в самия документ, където беше изписана, нали, възрастта, и пак момчето, което кандидатстваше за закрила, имаше големи премеждия с администрацията, за да докаже своята възраст. И аз малко в добавка на това, което Хелен и Александра казаха. Александра спомена за тези психологически, за психологическа оценка. В други страни, наистина, има един наръчник дори за определяне на възрастта, където в края му са направени съпоставки между начините за определяне на възраст, приети в отделните страни, членки на Европейския съюз, където се вижда, че има страни, в които се използват редица методи, т.е. там има един комбиниран подход, в който се ползва медицински методи, комбинирани с психологическа оценка. Също така в някои страни се включват и социални работници, които пък също допринасят за това да се установи възрастта. Тук в България, за съжаление, се използва, както споменахме, само този медицински метод. И в крайна сметка, ако имаме късмет да бъде записана и да бъде отразена възрастта, която децата казват. Това е всъщност големия проблем, че съществува тази практика, в която служителите по свое усмотрение, имаме данни, някои от децата споделят, че и преводачите участват в това, т.е. не превеждат често или се намесват в моментите, когато трябва да преведат, се намесват, което е нещо, което не е добра практика, тъй като ролята на преводача единствено и само е да превежда и да бъде посредник между детето и съответния служител. И другото нещо, разбира се, при големия въпрос, когато липсват документи, пак от опита е това, че дори да липсват такива, с времето и при една така по-добра създадена връзка, когато децата разберат важността на това да представят документи, в определени случаи те могат да бъдат набавени, да им бъдат изпратени от страните им по произход и така нататък. Но това наистина е работа, която представители също може да свърши в една добра връзка с децата. Заповядайте, Емилия Братанова. Ами аз зададох и втори въпрос в чата. Имаше дебати след промяната в член 25, дали на практика тя се интерпретира по начин, по който да гарантира представителство на непридружените деца след получаване на международна закрила, тъй като в самия член 25 се казва, че представителя се грижи за правните интереси на децата по предоставяне на международна закрила до приключването им с влязло в сила решение. И сега тук, нали, може да се разглеждат различни казуси и на децата с отказ, но за тях вече има препратка към закона за чужденците, в закона за чужденците. Въпросът е за тези, които получават закрила, дали в практиката
представителя продължава да ги представлява. Ами, от това, което ние следвахме, тъй като ние се фокусирахме върху два конкретни случая, както казахме на момче от Афганистан, и другия случай, който разглеждахме, беше също много интересен, на момиче от Украина. И всъщност там се породиха редица въпроси, тъй като става ясно, че другия голям проблем в момента е тези с временна закрила. Тези, които имат временна закрила, там представителството не е уредено. Т.е. за украинските деца с временна закрила представителството към момента не е уредено. И в този случай беше много интересно, защото първоначално момичето беше кандидатствало за международна закрила и беше назначен на представител. След това обаче тази тенденция, която в България се наблюдава да бъдат призовавани бежанците от Украина, които кандидатстват за международна закрила, да се откажат от тази си молба и да поискат временна закрила. Въпросът и на самия представител не беше ясен какво се случва в тази ситуация. Така че този въпрос малко остава висящ и без отговор. Трябва да се, може би трябва да се помисли по-добре над него, тъй като наистина това беше въпрос и за самия представител по отношение на това дали остава представител или не. А иначе в другите случаи на другите момчета просто те навършват тъй като навършат вече пълнолетие и представителството там автоматично пада. И тъй като в случая, в който разглеждахме, всъщност едното момче получи закрила след навършването на пълнолетие, така че там не оставаше, не беше изследван този въпрос, който повдигате за това дали представителя остава представител след приключването на процедурата. Не сме го обхванали като аспект от този доклад. Благодаря. Има въпрос от Десислава Джарова. Навършването на пълнолетие се преценява по националното право на лицето, нали? Лицето на приемащата държава, мисъл, където се намира. Да. Така разбирам въпроса, ако е така зададен. И аз така го разбирам. В смисъл, лицето навършва пълнолетие на 18 години, както е по българското законодателство. Не се ли преценява по с оглед произхода и статута му по националното право? Не, преценява пълнолетието. По законодателство. Тъй като се намира на територията на България, пълнолетието тук е на 18 години, така че се взима това предвид. Ами ако нямате повече, има ли още въпроси, защото... Да, Драгомир Ушавков от адвокатска колегия град Бургас. Питанието ми е за малкия брой представители, въобще регистрирани в адвокатските колегии. Имате ли представа каква е стойността на възнаграждението, които получават регистрираните адвокати за тази работа? Може би там трябва да търсим причината за малкия интерес.
слабо интерес към това да стават представители. Става дума за адвокатите. Да, ами, честно да ви кажа, не знам какво е заплащането, но това са адвокати от Националното бюро по правна помощ, така че те са вписани там и мисля, че разпределението на кои от тях са назначени за представители и как бюрото определя бройката на представителите, не мога да ви кажа със сигурност как става. Но това, което знам, е, че може адвокат, на който му е разпределен такъв случай на непридружено дете, да откаже да поеме такъв случай. И мисля, че има такива ситуации. Не знам колегите адвокати, ако могат малко да помогнат тук. Ами долу-горе аз ви ориентирах за причината да има толкова слаб интерес от страна на колегите адвокати към това да се регистрират като представители. Вие сама казахте, че става дума за малко по-особена работа, която е свързана и с психология, и с емоционален ангажимент. Имайте предвид, че възнагражденията, които получават адвокатите, регистрирани в Националното бюро за правна помощ, не са никак високи. Като добавим, това е голямата отговорност, която се поема във връзка с представителство на непълнолетни и малолетни. Долу-горе мисля, че можем да си обясним каква е причината да има толкова слаб интерес. Примерно от това, което видях като информация от вас, от Варненска адвокатска колегия и Бургаска адвокатска колегия, няма нито един регистриран представител. В тази връзка, ако искаме наистина да променим нещо в тази връзка, ми се струва, че е добре да се преразгледат възнагражденията, които получават адвокатите, които са регистрирани като представители на малолетни и непълнолетни, точно във връзка с по-голямата отговорност. И съответно, може би да се поставят малко по-високи условия към тези хора, към тези адвокати. Това е просто моята забележка по въпроса. Да, може би това, което казвате е така, тъй като аз не съм юрист, и аз съм социален работник и малко тези неща около възнагражденията нямам информация за тях, но това, което мисля, че се е случило по отношение на представителството и защо са само тези три колеги, е тъй като концентрацията на непридружени деца до този момент, като изключим сега новите обстоятелства около Украина, но предимно непридружените са концентрирани в София, тъй като това е свързано малко с настаняването. Те се настаняват в приемателните центрове, основно на Държавната агенция за бежанци, и в така наречените сигурни зони към тях, които са тук на територията на София. И в определени моменти могат да бъдат настанявани и в приемателния център в Харманли, където пък е Хасковската колегия отговаря явно за Харманли. Така че може би не се е мислело по посока на това да има представители в Бургаска и в Варненска област, тъй като непридружените деца, бежанци не биват настанявани там, т.е. териториално не се намират там, което пък би било, нали, вече няма как да се установи връзка, ако представителя е във Варна, пък детето живее някъде другаде. Но сигурно това, което казвате за възнаграждението, най-вероятно е нити. Благодаря за отговора. Бих искала напълно да ви подкрепя за това, което казахте за преводачите, тъй като, примерно, афганистанските граждани, за тях е изключително трудно да бъде намерен преводач. Езици като дари, пашту, урду, Пакистан, Афганистан, изключително трудно се намира преводач, който наистина да върши полезна работа. Говорим за полезна работа на преводача.
Другото, което исках да споделя с вас, че социалните работници при наличието на такъв човек, който е непълнолетен, имат специална разработена програма, по която работят. Още при установяването на лице, което е под 18 години, му се прави идентификация на нуждите, бърза оценка, последващи срещи, разработване на случаи и така нататък. Така че, ако ли всичко това се спазва, лицето дори би имало възможност да изчака по време на производството, да му бъдат по някакъв начин представени документи от Афганистан, да се види тяхното качество, да се види дали тези документи са фалшиви, дали са истински, дали има хора, които са зад границата да го приемат и така нататък. Има разработени много неща последните години за непридружените лица, малолетни и непълнолетни. Сигурно е, че при толкова много бежанци, при толкова много непълнолетни, убедена съм, че ще има случаи, които наистина, както и със случая с афганистанския гражданин, сме заинтригувани в този момент от вас. Но това е неизбежно. При толкова много бежанци, неизбежно е да има случаи, където има пропуски от всички. Благодаря за коментара. Да, пропуски има доста. Наистина, през последните години се разработиха такива и процедури, и има стъпки, има бланки, има ползват се, тъй като аз наблюдавам темата от години. Въпросът е тези процедури, нали, как се изпълняват на практика, и едно мое така лично убеждение, че също така въпросът за изчезването и как той може да бъде решен, е това, че когато децата се настаняват в голям брой на едно определено място, това неминуемо води до този процес, тъй като от този опит, случаите, които ви представяме, на тези момчета, които са останали, те никога не са попадали в... Едното за малко, но другото изобщо никога не е попадало в приемателен център. И всъщност една по-индивидуализирана грижа, по-фокусирана грижа, някак си дава някаква гаранция за това, че може да се случи интеграцията по един по-различен начин. И това, което е интересно, че те живеят в така сравнително в град, нали, но по-малък град, където към момента така добре са се интегрирали, че нямат никакво желание да го напускат и виждат живота си там. Това момче, което по-голямото вече работи, местната общност доста го подкрепи и в процеса на взимане на статут. Там бяха организирали една подписка в негова подкрепа, което беше наистина доста впечатляващо. По въпроса за възнагражденията, адвокат Митева е сложила в чата информация във връзка с размера на възнаграждения. Може би да изчетем за тези, които ще гледат във Facebook записа. Добре. Маги, искаш ли направо ти да споделиш? Да, разбира се. Това, което пише в наредбата за заплащането на правната помощ, е, че възнаграждението за представителство на лице или лица по член 25 от Закона за убежището и бежанците, малолетен или непълнолетен чужденец, търсещ или получил международна закрила в производството пред Държавната агенция за бежанците, е 120 лева за интервю, а за връчването на решението 60 лева. Възнаграждението за представителство на лице, пак на малолетни и непълнолетни, пред всички други административни органи, в това число социални, здравни, образователни или други институции в републиката, е 50 лева.
Тоест, в зависимост от... формира се, сумата се формира в зависимост от това какво точно прави адвоката и къде се е явявал и какви дейности е осъществил. Много ви благодаря, колеги. Рядко се случва дискусията в един вебинар да продължи по-дълго от самото представяне, но ето, че това е факт на този вебинар. Благодаря на всички за активното участие, за интереса ви към тази наистина важна тема. Видяхме каква е статистиката на непридружените деца в България, която се увеличава. И наистина има нужда да се говори по темата и да се търсят решения на наболялите въпроси. Използвам повода също така да споделя с вас, че Фондация за достъп до права ще представим едни обучителни материали във връзка с грижата за деца мигранти, която е алтернативна на задържането. Те са 4 модула за самите модели на алтернатива на задържане на децата мигранти, как да се общува с децата мигранти. Аз ще споделя с вас тук в чата, освен нашият имейл, ако проявявате интерес да се включите в представянето на тези учебни материали на 30 юни, моля да ни пишете, а също така давам и линк към самите обучителни материали, те са преведени и на български. На 30 юни ще имаме събитие в София, присъствено, на което ще представим материалите, ще предоставим, разбира се, на участниците и самите книжки, тези 4 модула книжки. Ще споделим една база данни на съдебна практика по темата за модели на грижа за деца мигранти, различна. Ние считаме, че задържането не може да се счита за грижа, така че алтернативни на задържането. Моля тези от вас, участници в вебинара, които проявявате интерес, да ни изпратите имейл на електронната поща на Фондация за достъп до права, която посочих в чата, тъй като участието в това събитие ще бъде с индивидуална покана, няма да правим официално обявяване на събитието, но тези от вас, които имат интерес към темата, нека да ни изпратите имейл, за да споделим с вас поканата и да можете да се включите в това събитие. Много благодаря на екипа на Кристина Гологанова, на Хелен, на Александра, на Диляна, на Емилия, която днес има изпит по същото време и затова не можа да се включи в представянето, но Емилия също е част от екипа, които подготвиха този доклад. Много ви благодаря, колеги, благодаря на всички за активното участие. Използвам също възможността да ви кажа, че последният от поредицата вебинари, с която завършваме обучителната ни програма по бежанско и миграционно право, ще бъде посветен на временната закрила. Изключително актуална тема – временната закрила на разселените от Украйна бежанци и действителността в България. Така са нарекли своя доклад колегите. Техен ментори са Магдалена Митева и Панайот Йотов и ще представят своя доклад и техния вебинар. Ще бъде следващия понеделник от 10 часа на 27 юни. И последно обявление. Днес излезе първият брой на бюлетина на Фондация за достъп до права. Информационен бюлетин днес по повод Деня на беженеца, ние излизаме с нашия първи бюлетин. Ако не сте абонирани за бюлетина и не сте го получили, можете да видите, ако не сме публикували, предполагам, много скоро днес ще публикуваме на Facebook страницата на Фондация за достъп до права линк към него, или пък да си го свалите от сайта на ФАР, като влезете в раздел направено от ФАР и отидете на бюлетин, там ще намерите първия брой на нашия бюлетин, който направихме с много обич и желание. Благодаря ви за днешната ни среща и до нови срещи. Успешен ден! Благодарим! Всичко добро! Всичко добро! Благодаря! Благодарности! Успешен ден! И на вас!